думата на Иван Боров. Здравейте, колеги, здравейте, синдикалисти. Днес сме тук в центъра на столицата, за да сме близо до институциите, за да ни чуят по-добре. Нека си отворят прозорците да се записват нашите послания, защото те са за доброто на нашата родина, за доброто на Република България. Знам от опит, че медиите не ще ни отразят както трябва. Затова нека помним посланията, за да ги разкажем в домовете си, на нашите семейства, на нашите синдикални членове. Днес говоря от името на Синдиката на българските учители, най-голямото организирано сдружение на работещите в България. Трябва да се вземат под внимание това, което ще се каже днес. Нашите искания към бюджета, увеличаване на работната заплата в системата на предучилищно-училищно образование с не по-малко от съгласуваните с партиите 125% на средната работна заплата за страната, като за база се вземе средната заплата към последното четвърто тримесечие на 2023 година. Предвиденото 8,4% увеличение не е достатъчно и няма да покрие предвидения по-горе процент. Това предвидено увеличение е жалко, като имаме предвид инфлацията, увеличените цени на храни и горива. Да се предвидят повече средства за работни заплати в детските градини, като така да се намали разликата в заплащането, което има днес между учителите, работещи в училища и детски градини. Да се плати увеличението на работните заплати, предвидено от 1 януари 2023 година на работещите в системата, които по една или друга причина се е напуснали между 1 януари и 10 август и не са получили такова увеличение. Това е грубо отношение от страна на МОН към колегите, посветили живота си на учениците и сега са напуснали системата огорчени. Настояваме, господин министър, поправете тази грешка. По наши разчети това са 2500 човека, пенсионирали се в този период или започнали работа в друга институция. Това не е педагогически подход. Раздайте необходимата справедливост. Слушайте се в нас! Да скандираме! Слушайте се в нас! Слушайте се в нас!